Дайте ми думото, гледай! Баба! Айде! Ай, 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 ай! Дарко, дръжте ми текилата! Омре, Станиславски! Хайде да готвиме! Отиваме! Къде ви е коня? Избяга! Коня го взеха в цирка и нямаше такък. Взехме голямо това... куче. Да, ако намери това голямо куче в пустинята. Бесаме куче, бесаме куче. Бесаме куче. Амиго, гадане, може ли сам да им помогнеш? Амиго, Наско. Да. Амиго, айде. Добре. Мучачо. Сеньора, сеньоритас! Одобрих, одобрих тази историчия, ето. Мадре мия. Не те критикувам винаги. Много сте, нас много. Искаш да ти покажа един фокус? Браво. Гледай сега. Заплашваш някой, ще да стреляш изведнъж. Мек ти е... Мек ти е пиштова ли? Да. Мек ти е пиштова. На Алек Болдуин е това. Е, как си? Стига де, стига сега, нека да останем с добро усещане. Защо бесаме кучо сега? Каква е идеята? Какво правим? Мексиканска, ако не се сетим още. Мехико. Да, видях царевица и се сети. Да. Просто да. Айде, глапа сега. Ами. Ами, глапа. Заставам, заставам, амиго. Ами. О, чакай ръка. И какво е мексиканското? Сега, аз съм приготвил кесадия с меки жълти сирена. Също така съм приготвил и дип от авокадо, който така ще подхожда доста на кесадията. И днес моята порция специално ще я приготвя за Гала, тъй като тя обожава люто и ще сложа така допълнително люто за тебе. Чудесно! А ти, Амиго, какво ще правиш? Аз ще направя едни мексикански сватбени бисквитки, които се правят точно по сватбите, обаче е хубаво да се дадат преди да обличаме роклята, защото иначе всичко става в подразахар и става страшно. И ти сватбени за Гала. Орехи. За Гала сватбени. И са много вкусни и хубави, и бързи, лесни. Така. Може започваме. Така, аз първо сега ще започна така с самия дип от авокадо. Авокадото. И имаме цяло авокадо, босилек пресен, сол, черен пипер и присъщо за точно тази тип кухня е червеният лют пипер, както знаем. Но в главните рецепти за кесадия, само в точно в този сандвич, тъй като това се нарича сандвич, кесадията, няма люто, само точно там. Но Гала днес, както казах. Ние сме готови. По една текила ни дайте, докато ни изготвят. Така. И така. Босилек. Малко лайм. Чакай, че докато слагам сомбрерото, пропуснах защо босилек, а не нещо друго. Чесън. И босилек в Мексико не расте ли? Ами може и да расте, ама си смислих, че кориандър, кориандър трябва. Кориандър да. Също така. Ага. Браво, бе. Вие си моите помощници. Да, така. Така. И това го пасираме. Пасираш, да. Да. И... Нас е през това време, докато аз пасирам. Да, нас е може... Пасираш, аз ще ви обясня. Моята рецепта състои от 4 съставки. Айде, 5, ако бориме щипката сол, която винаги слагам. Какво ни трябва? Трябват ни изпечени орехи, които сме смляли наситно. Сипаме ги в една купа и ги смесваме с пудър захар. Объркваме всичко заедно, докато се смеси с места. И след това добавяме масло на стайна температура. Това е малко по-различни бисквитки, защото в принцип повечето такива маслени бисквитки винаги маслото искат да е твърдо. Да е от хладилник, но в нашия случай трябва да е меко, защото после тестото се прибира в хладилник да почине. Започваме да смесваме орехите и пудрата захар с маслото, докато стане трошлива смес. И след това ще я събереме с брашно. Добре. И прибираме цялата смес в хладилника да стигне за час-два. Аз имам една, която малко ще изкарим и ще ти покажа какво става. Много ми харесва това. Маслени бисквитки с много орехи. Така, аз през това време ще направя плънката. Нарязал съм наситно слайс бекон. Тъй като кесадията можем да я направим с пилешко месо, с свинско. Днес съм решил да я направим с бекон. Владе, сори, казаха, че за мен готвят с месо е. Еми, да. Корабийките ще хапна. Така. Дарко, ти? Аз няма да хапна от нищо. Ние... Ти си на текила. Ние балканските мексиканци Што? Постим в тия до Коледа. Еми така е. Да. Ма не всички постят. Не всички постят. Имат право. Така. Ще си да. Да. След това ще приготвим, докато изчакаме бекона да се запържи,
сосът, който е от заквасена сметана. Добре. На си много ми харесва тези бисквити. Сигурно съм и чула. И колко бързо става тестото. И в хладилника. И прибираме в хладилника. И аз ще изкарам готовата изтинала смес. Така, заквасена сметана и лайм. Това ли е сос? Да. Добре, виж как от тук, от там, всичко да. И продължаваш си с пищо. Разбира се. Така. Ще пази от тези нагли ухажори. Тогава... Ще ме хранят просто. Мексикански происход. Ще хранят да не се ояждат много. Тестото вече е станало твърдо. Супер. Така. Сега, ама за да оформим... Ама не в камерата, просто в хладилника. Да, просто в хладилника за час-два да стегне маслото. Така. Сега започваме да оформим нашите пуваронес. Така се казва по принцип на мексикански. Оформяме топчета около 40 грама, да кажем, на топчета. Не казвай ти, че ползваш везна. Вчера Станислав ми щупи главата. Мери всяко кюфтена везна. Сега... Не. Добре. Сега, ако ги правим за 40 грама продаване, може да се теглят, но иначе... Ага. Аз си ги тегай имате... вкъщи. Ако имате, между другото, лъжичка за сладолед, може да използвате и неекономерна единица. Не, штрек и готово, всичко е еднакво. Също ще бъдат еднакви всеки път. Така, Насе, докато ти правиш тези прекрасни топки за бисквитките, аз започвам с касадията, вече да я заформяме. Слагам първата петка отгоре. Тикана, след това планката. Добре. Ето, кой ще спечели сърцето ти? Не с някакви сладки... Изтръгваме меките сирена. Добре, Станислав, не поклатим. Той си, ти си говори, той си стърже меките сирена и това е положението. Кесо, кесо. Да, разсейвате ни. Дарко, разсейваш много с тая текила, ама я ципи на нас. Ми лимонче, това. Така, тук съм приготвил нарязан наситно или пресренде домат с люта чушка. Добре. Ето е така, слагаме. И отгоре следващата питка е така, затваряме хубаво, притискаме. Трябва да се зачерви. Така. И уха. Ето. Така. Отнемаме от котлона. И? Нашият сос е готов. Ме ти всичко ти е готово. Насе? Да. Той нашето си е готово, сладкото. Моето почти е готово. Сладбените сладки. Да. Браво. Само където нямаме булка още. Е. Ще намерим. Сега... По стара мексиканска традиция булката винаги е в червено. Булката седи от дясно в червено. И с сомбреро. И с сомбреро, разбира се. Значи имаме и булка вече, чакай, имаме бисквитки. Чакай, да съм с вуал. Да. Имаме и основно. Може да дигаме една сватба и... Ето веднага. Първо дигаме вуала, сомбрероала. Оле, майко! Абе, гала, бе! Ей, не мисля, че това е реакцията, която очакваше, но... Да. Така. И слагаме да се пекат на 180 граса за около 15 минути. А, едното не е 40 грама, видях. Не ме заблуждавай. Това е за опитване, Гала. Винаги трябва да има едно маничко да го пробваме. Окей. Аз започвам с моето плитване на чинията. Авокадото. Ще стана толкова светло? Какво стана в това? Чакай, заради сметаната, значи, сметаната с лайм. Заквасената сметана, да. Аз най-много разсейвам, а най-много внимавам. Ти си най-добри ученика, да. Е така. Аз тебе съм те признал. Така, като си видиш, като се ожениме, ще видиш тя как ще внимава повече. Ох, реших, че вие двамата викам, майко, не отиват с нещата. Той екип. Нали? В очаквана посока. Така, ето. Тук важното е на кисадията е да е много добре разтопен самия кашкавал или мекото сирене. Добре. Или кесо. Кесо. То за това е кисадия. Така. Гала. Да. Смятам, че не ще си хапнеш доста пикантно. И аз ти благодаря, но и да. Аз пък ще донеса да се почерпите с кафенцето нещо сладичко. Е само да кажа, че е с текилката. Може, и с текилката много върви. Че старите мексиканци пият мескал, искам да ви кажа. Така ли? Да, мескал. Мескал е различен от текила. Кой има да ни кажеш вместо да донесеш един мескал, като си цар на алкохолите? Не бях подготвен с мескала днес. Трудно се намира, но мескала, начина на дестилация е малко по-различен и той е по-опушен на вкус. Така че много добре с мескал можеш да го добавиш към бекона и става един много тънък опушен вкус. Мескал звучи малко като такова, веднъж пита текила. Ето ви заповядайте, може така да си нахраните очите, докато... Кой опитва? А, текилата ли? Даде ли им текилина? На тях не съм им дал текила. Аз после след ефир ще им приготвя. Сеньорита!
Опитале, ставай ти си с текила с... Кесадиас. Кесадиас. Дос амигос. Ваманос. Ваманос. Освободете туалетна от лютост да не стане сюргюнос. Андале галас. Новините започва след малко. Я? Мнение, да чуем мнение, слънчице. А? Мога още люто, но е страхово. Още люто. Muy bien. Дай, давайте на здраве. Vamos. Ето, момчета, и за вас има. Ето, ама да, само си. Да няма пукате цялата тук. Палезаме. Лимон, там ми теца са по лимона. Айде. Омре! Амиго, рима, рима! Много добре ви се получават мексиканските блюда. Нали? Ариведерчи. Чакаме ви утре. Днес е малкият петък. А къде е лимона? Е въпрос. Затова завършваме по този начин. Аз от една глътка не мога да говоря. Я кажете чао. Обедните новини са сега. Айде! Не се знае кога ще ми пуснат куршума. Научи ме на самоотбрана. Имала ли си връзка с Христо? Да ги държим изкъсо. Хормоните не прощават. Залегнете! Бомба! Това са килърите от Албена. Ти защо не ми каза, че майка ти ще идва? Аз съм Жизела. Мале, не я издържам. All Inclusive. Събота в 21. Премиера по-нова. Както обикновено в последните години...